Обратно сме тук, мои мали падавани, какво трябва да правиме? Да копаем! Нали, все пак, копаенето му е майк... Копаенето му е майката в Майнкрафт. И... Като, нали... Изобщо не ни пука за разни цигани в VBOX 7, заради които изяждаме бан от определеният сайт. Все пак не ни пука. Не ми пука изобщо. Защото аз не желая да участвам в какъвто и да е начин в някакъв сайт, в който поощряват циганина вместо българина. Демек, аз не участвам в цигански сайтове. Да, ужасно много мрази и ненавиждам цигани. Много хора не харесват и мразят гадните поклетки, мръсни мангали. Но това е напълно нормално, българи сме. Също така, да си циганофил не е по-хубаво. Това е сериал си антипатриот. Ти си един мръсен буклук. И много от хората, които направиха този мангал известен, са едни от вашите много обични абонати в VBOX 7. Включая Paragon Sparkle, който направи фен група на циганина. Хими, Наруто Хината и така нататък. И така нататък ти от Bay Creatures и да не продължавам. Разните там мои хейтърчета и комплексарчета и те спомагат. И да, не че ми пука, всъщност изобщо не ми пука, защото аз си продължавам да си качвам клиповете в YouTube и просто ми дреме на шмайзера кой какво прави, трето, пето, цигани, изроди, турци, циганофили, мисюмани, всички тия ги мразя и не ми пука за тях изобщо. Така че, просто този сайт стана цигански, след като баннаха едни от най-добрите си потребители. Аз съм потребител в този сайт почти 6 години и те да ме банат заради някакъв циганин, който дошъл е така и на втория, е така при 2 дни преди това. И повтарям, не ми пука. Така че спирам да говорим за това. Луната изгрява! Много е сексуално привлекателно. Чакай! Луната залязва! Слънцето изгрява! Готово е за секс! С небето. Тихи! Обаче вулкан е много епичен. Това е един от най-яките вулкани, които някога съм намирал в Текит. Един от най-яките вулкани. Мисля изобщо да не го махам. Мога да го направя. Който е гледал Властелина на пръстените, ще се сети и за какво съм се сетил. Така, сега, тук, все малко остана от тази страна. Аз съм едно доволно копеле. Така, добре. Така. Мъничко остава. Вече си следя зорко с орлов поглед моите инструменти, дали са пред счупване, дали не са пред счупване, дали трябва да се поправят или дали нямат нужда от поправка. И така нататък, направо съм изтръщял и ще пия малко вода. Не. Малко гориво. Трябва. То в тази жега си бал майер. Просто не може така, нали, не може да си жаден. Особено, когато е много жега. Така! Това, което виждат моите очи сега. Тук ще се издигна малко още насам. Тук е добре. Тук, да, това вече го бях издигнал. That's what she said. Да, това беше много неуместна That's what she said сега. Много неуместна. Но на кой му пука, бе? Е, тук е That's what she said. Да. Пълна хуйня. VBOX 7. Така. Сега ще... Тук, нали, ще направя смисъл, е така.
Тук долу Creeper. Тук долу може после да направя нещо. Това ще е натам. В... напред във времето. А, бе, тя бе, майката и Creeper, бе. Така, бум. Така. Чакай, бе, тук не трябваше да... нищо. Нищо. Седа в газа на... Донова пръсе. Са, тук и тук трябва да има. И тук... Тука. О, тук става много епично. Леле, моле, има глина долу. Мога да взема някой друг. Прекрасен ден. Очертанията на лабораторията. Dexter's Laboratory. Ако някой е гледал лабораторията на Dexter, да напише коментар долу под клипа. Та да, лабораторията сега я оформяме и става много, много сексуално привлекателна. Само че не мога да мръднем и насам, защото... трябва още да се копае, да се изравнява. Да бъде равно. Така. Бу. Са, кола направя? Обмислях да купая един епизод тук и да бачкам в мината, но прекалено много работа има тук. В смисъл, не стига в един епизод 14 минути и 15 да го правя цялото. Затова реших и този епизод да изравняваме тук, но пък, нали, бях казал, че няма само да се купая и вие сами виждате, че аз и купая и слагам нови неща по самата бъдеща сграда, ето виждате на картата. Има лека форма, прилича ми на Африка. А, прилича ми на Африка, леко е така. Много яко. Мога така да е кръсти лаборатория Африка. Ще вида. Това е добро име. Африкано. Така, добре. И като този клип го сега го запишеш, трябва да обработя въпроси и отговори с Доги епизод 13. Защото, нали, днеска го снимах. А днеска, by the way, в деня, в който снимам този клип, е 13 юли, демек, петък 13. Много забавен ден. Като цяло, нищо интересно, жега, седиш си вкъщи, някакво правиш и просто е жега. Много жега. Ей, ма какво правиш? Играеш на игри, четеш книга, гледаш нещо там, филм, албала. Говоря за себе си, нали, разбирате? Да. Тъй. Но да, много съм разочарован, че хора, които съм мислил, че са ми... Наре, няма да кажа приятели, но приемам, че... са на моя страна, така да го кажем, те рекламират някакъв проклет, мазен, гаден, забравен от Бога циганин. Това е много долна постъпка. Продължаваме с копаенето. И странната ми сграда, която прилича на континента Африка. Африкано, да. Имаш една песен. Buffalo Soldier coming from Africa. Не, какво беше? Buffalo Soldier go... Oh shit, марав! Е, това е като пе, значи няма да пее докато купая. Майка му стара. Майка му стара. Няма да пея докато купая. God damn it! Майка му стара, човек. Майка му... И баба му, и леля му, и стринка му, и сестра му, и дъщеря му, и внучка му. И прабаба му, и баба му. Добре.
Отървам се от тия бокуци, вече имаме 4000 MC събрано и пак недостатъчно да взема един диамант. Oh shit! Не е достатъчно, един диамант 8192. Мале! Мале! Опа! Така, сега ще направя лопата и ще я копирам, защото съм хитър Петър. По-хитър съм и от хитър Петър. Бум! И това е около 1032. Точно, даже 1032. Точно, ако не дай си Боже, изчупи отново. Аз ще си взема от трансмутационната масичка. Яме тук как върви. Тук правиме от Goldstone Mobius Fuel. Страхотно, приближаваме се. Mobius Fuel, после се прави на Eternalis Fuel, което ми трябва, нали, за... Та, тук има 36 000, които бавно се изпразват. Тук и в колектора, тук скоро ще има още един диамант. Много бавно става. Това е най-бавното в момента правене на диаманти. Нали, с колект, с кондензера и антиматъра и така нататък. Добре. Просто кой знае как ще го измисля с кабелите да минават отдолу. Ама и за тях ще ми трябва диаманти, бе. О, майка му стара, бе. Майка му стара, баба му млада. Или обратното. Не знам вече. Така. Тук от тази страна почти сме го изравнили. Има още 3 реда надолу да премахна. Нали? Yes. Така... Значи всеки път, като си чупя лопата, от поне внимание ще си бия шамар. Който вие ще чуете, но аз ще усетя. Защото така ми харесва. Така. Искам вече да имам някакъв готин инструмент, но пък докато си направя Dark Matter лопата, ще мине време. Първо трябва да си направя чук, за да може копаенето ми да бъде много-много по-бързо и по-ефективно, дет се вика. Просто така трябва да се направят нещата. Ще видите какви яки джунджурийки и нещица ще си направим много-много скоро в следващите епизоди, което ми напомня да ви кажа, че според развитието ми сега, следващият четвърти сезон ще бъде много як. Така че не спирайте да гледате, защото четвъртия сезон ще бъде бомбалишъс. Нали знаете, бомба, бом, плюс delicious makes бомбалишъс. Нямам предвид, че ще гърмя разни неща, но просто ще бъде ужасно сексуално привлекателно. И не бива да бъде изпуснато от никого. Просто защото аз правя само единствено сексуално привлекателни неща. Така най-добре. What the fuck, какво прави тази крава там, бе? Oh my god! Мразя крави. I hate you, Wes. I hate your vime. И така нататък. Добре, тъй се стъмва и вече кипа 14 минути. Аз ще си отида към къщата. Да полегнем малко в туй легло. И докато вървя с една ръка, с другата ще пия вода. Ох. Така е, просто ми харесва така. И това беше от 72 епизод на Tech Kit, мои млади падавани, мои любими милички падаванчета. Ще се чуем следващия път, а до тогава нека силата бъде с вас.